чуваме какво си я. Не чува, нет. Цяла нощ не можах да се спя заради вас. Аз изпитвам голяма обич към вас и трябва да ви кажа, че вие в никакъв случай не можете да се ожените за един българин. Натурата, Бога ми, ви дарила с таква си шахматна хубост, такви си физически авантажи, персонални грации, че вие можете само да бъдете за сентименталното сърце на един европеец. И затова трябва да ви кажа, че вие не трябва да оставате след простите и игнорентите, трябва да бъдете в пазвата на цивилизация. Вашия Ранет, аз цяло вечер имах една червания на душата. Аз заспя и се събудя пак. И после пак заспя, обаче се събудя. И вие имате ли тази червания също? Цехадир, любиш ли ма? Цивилизацията, кой не ще ви люби? Браво! Браво, че това е една жена с класа. Браво, вие, парксенсанс, вашия, сте индепендентна. Само да се дисадисате и да се сърдите на мен. Босю, мадам и мадмуазел, вие трябва да знаете, че днешно време цели свят крачи с гигантски крачки към прогреса. Във всяка една държава цивилизацията е стигнала върха си. Само вие още чезнете в темотата. Но за да може да стигнете и вие цивилизацията, е необходимо да се изучите на валц, кадрил, маршал, полка, мазурка, липон, други танцове. Европейските танцове, разумявате, ще ви бъдат от голяма полза. Е, вуаля, пар екзампл, помодата ще бъде, ако всеки един момък кавалер се вземе чрез комплиманс една мума, мадама, и започне да танцова с нея. Какво хубаво и какво цивилизовано ще бъде. Пар екзампл, мажер Анет, демонстрацион. Ти ни простаци ли няма да излъжа? За бащата ще намеря калая. Върби ден. Върби ден, посадете. Кой имаш? Слава Богу, добре. Тук те, аз както чувам, ти май си за жене, а? А въобще, Господ. И вие ако имате. Благодаря. Благодаря на ваша страна, кандидата ви има. Що стига от ваша страна, вие да имате време пак. По-бързо ви е работа. Аз на мене те ми да бихете. Като се намисля на обща и искам колкото му е по-бързо да я бъде свършен. Твърде добре. Аз живея сам с баща си и имам голяма полза от това да се събера с хора от вас. И Беки, ние като тебе взе да търсим. Айде, Ефендимис, да не се простирам много. Утре заповядайте на, за пръстен на, в неделя на слава. Благодаря, твърде добре. И вие, че ви чекам. Съжалявам, твърде види да спира за Митю и приканваме като трябва с него. Тя се гласява, но се гласи на трябва с него. Thank you.
Ранжир Рамадан. Що бягаш от мен? Нима ли ти хареса какво правихме с нощи? Ти вече си мума, не трябва да се притесняваш от нищо. Ако искаш да знаеш, точно това е цивилизацията. Защото само един цивилизован може да играе такава рола. Ако искате да знаете, вие простите игноренти сте за нас цивилизованите като добитъкът за човеците. Европейците, нали виждате как идват във вашата държава и с разни лъскави и красиви неща ви вземат фабричките. Европата се е обредила точно от такива си прости нации, като вашата. Някой иде. Стой, проклети! Бъгови! Бъгови си! Убива! Славно! Славно, честно и почтено за младите в нашето време да се държат до своему предано народно име. Младите ще се представят в постовата си визация, с днешни пресвет да се правят. Разбумно значение. Така. Всеки момък, всяка мума, труда си да залюба, тази любов за тях е сама, то природно ги събира. Кошек, кошек.